В началото, като създавахме бизнес с Кари, един от най-големите проблеми, с които се сблъскахме, буквално като тежкотоварен влак в него, беше, че разбрахме от уста на уста, е много бавен процес хората да разберат за твоя бизнес. И колкото повече дълбаехме, разбрахме, че повечето бизнеси, малки, средни, се провалят не защото продуктът е лош или идеята не става, а просто защото никой не знае за тях. И така свързахме с няколко маркетинг агенции, не попаднахме на правилните, нивото не беше това, което очаквахме и нямахме и време да търсим правилните. Започнахме да учим сами и започнахме да правим така, че повече хора да разберат за това, което ние правим с Synergy. Но това е нещо, което всеки един човек, който стартира с малък или среден бизнес, със сигурност ще се сблъска, и то е, че трябва да направите всичко по силите си хората да разберат, защото колкото и да е полезен и да е хубав продукта, за тях никой не е длъжен да знае.